Миг преди това има знаци, че бебето ти иска да спи. Въпросът е дали ти ги виждаш на време. Понеделник е, а ти си смени поредицата ми за новородените бебета и днес си говорим за най-ранните сигнали, които ни дава бебето. Ти казваш, че е по-добре да следим и сигналите, и часовника. Точно така. Следим и интервалите, и сигналите, които ни дава бебето, за да не изпуснем прозореца за лесно заспиване. Първите сигнали съвсем не са прозявки или плач. Те са много по-нежни. Това може да са загуба на интерес към това, което правите, блуждаещ поглед в пространството, отдръпване от играта или от нещото, което правите в момента. Ако хванеш тези ранни сигнали, които ти дава бебето, шансът да подходиш след това към рутината, която сте изградили и да имаш едно лесно и безпроблемно приспиване е много по-голям. Искаш ли списък с най-честите сигнали за умора, които дават новородените? Напиши ми списък в коментар и ще ти ги изпратя. И не забравяй да ме последваш за още полезни съвети, свързани с съня на новородените.